Връчи наградите работодател на годината. Да научим кои са победителите. Тази годишни призьори станаха фармацевтичната компания AstraZeneca България и веригата за бързо хранене Макдоналдс. Проучването е направено сред 91 компании или сред общо 13 000 служители. Наградите бяха връчени в две категории – малки и средни и големи предприятия. Тази година също няма драстична промяна, както виждате, в средното ниво ангажирани служители в България. Това означава, този процент, 53, означава, че малко повече от половината служители в България активно и мотивирано работят за успеха на своя работодател. Изследването е направено на база анонимни анкети, в които служителите са изразили мнението си за компанията, в която работят. Резултатите показват, че близо 2/3 от тях вярват, че работодателите им ще преодолеят успешно предизвикателствата на икономическата криза. Тази година бяха връчени и две специални награди. Работодател с най-добри социални практики, където отличена беше AstraZeneca, и най-голям работодател в зоната на успеха Mobiltel. Остана да разберем и какво ще бъде времето утре от Божана Филипова.